Здравейте хора! Сега играе Грани и един дядото иска да ме убие. Той ми се върти да ме убие, хора. О, значи ми приятел, той ме уби, защото е гаден, хора. И вие хора, как сте днес към днешното видео? И сега почваме да играем. Ще гледаме. И например него моят приятел Иван се казва, Иван Аринов се казва. И ето го, хора, Иван Аринов. Ето го, той ходи с дедото, защото са приятели, хора, да. Както приключи това, хора, това видео малко ще е по-кратичко. Извинявайте, ама нямам време за губене. Сега да видим дедото. Значи, хора, дедото, ето го, хора. И... хора, приел се е детката. Сега да видим дали ще го уби. И да, хора, този умря. Да, хора, извинете, но трябва да направя вратата и тогава трябва да избягам. Да избягам. Вратата, хора. Бата да така сме, хора, да знаете. Здето, хора. И да, хора, ето го моят приятел. Да, хора, това е моят приятел, Иван се казва, където не иска да го убивам. Не знам защо. Не казва се Иван Аринов. Ако искате да изпратите така на Roblox, да го играете, хора, и вие Roblox. И продължавам, аз се казвам Живко. Пак ще ви покажа как се казвам. И да, хора. Ще ви покажа аз как се казвам. В Roblox, ако искате, ако играете и вие, хора, Roblox. Това видео скоро няма да свърши. Има тук един много як, сега ще ми изправя да покажа, хора.
Хора, сега ще му искам покана. И да хора изпратихме. Едно да ми приеме хора. Хора, той сега избяга. Браво, бе, Иване! И от мен, чао, хора! Чао, чао!